Здравейте, приятели! Днес ние ще играем Chicken Gun. Ето ние влязохме. И главната ни цел е да намерим Моня Балас, който искаше да предаде нашата банда и избяга в друг град. Ние трябва да го намерим и да го убием. Така че сега трябва да мина през огромен път, да го търсим навсякъде и така и така. Така че ние сега отиваме на път. Първо за нещо да воюваме палка. Ей, по този път, по този път, своите пилове. Има много къщи, които са ги построили. Ние трябва не да ги унищожим, а просто да унищожим това балци. Вече минаха почти всичките минути. Това са най-нещата. И обаче можем да ги ще не сте съмнявам. Ще ги убием всичките. Това не е само с нашата команда. Ние ще ги убием. Само че аз съм военен без военно и хорло, но карай. Сега почти това сме запълнено. 20 граша убити. В баласи. Но ни трябва до края на боя. Искам да се подържим, така че не знам това също. Така че можем повече да убиваме, можем да бягаме. Може по-добре да се опитаме да се убиваме. До сега точно ме убиха. Може се така да се останем с 20. Вече ги взимаме. Това си не дай ни да сега да бъде като обава. Хора, ще да разкъсам бандата Балас в Chicken Gun, ще направим втора част, където ще разкъсам. Не трябва да пак да победим. Може ние само да страдаме. Върди тея Балас. За да ме чувате, ще говоря малко по-високо. Ние ще намаля звука. Така. Майка от GTA 5. Може, готово. Така. Още един път. Така. Ни води през танковете. Окей. Но сега и тук трябва да победим. В тези танкове. Зато не трябва да победим в танковете. И след това вече ще ни е такова. Ще ни е достъпно другия път, по който ще ходим. Ако не успеем, ни трябва друг бой.
Ну, я что-то снимаю, такая чуть успеем скорее. Поздно просто помнить. Как что обещаю? Да, то бы не все случаи, что сам один спорт снимаю. Просто сам немного. У меня тогда уху 2 подходи. Мне так и больше. Костава. Ну что мне? Я надо поведем. Ой, блин, мини. Ну не, я что буду не стопать. Это не дал себе дня. Да, не себе. Пока. Приятно здесь, чтобы не видеть за канал. Ну да, не получилось. Это в тот раз и подружим. Одна минута. Просто гиммелим. На самом деле просто не настигает. Кью это? Так что... Уборно нам. Окей, 15 минут. А, 10 вечера. Ну, в смысле, что и без скилла не осыпать. Это Виктория. Это основное пару места. И да, мне минуту прошло, что вот такая же всегда треба и потом и пресс-градовая. Это сколько стигнул Белград, не ходил со скула пеша, который больше не много далече. Саня, треба намерим некую кула, да... Или просто с расхожими. Не, с расхожими, это не интересно. Мреж, все, потом да откарадим некую кула. Прям за так. Направить каскад в клуб. Добре, айде. Скачам в кабриолето. Така. Следващия път е гонка. Някаква. Но тя нещо не ми се загрузва. Така че, айде, чикен гънче. Сега чикенгън трябва да минем другия път. Това е на рейсинг. Ще правя името. Аз просто се представам на член на бандата Вагъс. Това е за да не ме спалят, защото за Вагъсите бъдат много силни. И те са мега много, така че... Да, тук не е важно на колко няма. Ще бъде. Не е важно. Ето. Ето всички вече ме погодят. Тупа как налагаме изпревари.
Фотоку. Така. Последнее путь за планет бомб. Не треба да победим на планет бомба. Кары. Добре, что мне на спектр мы туда батура, я у Тим. Батура, я у Тим. Где тут вот это только гима процесса-то? Опа, убих. На скейсе. Катрали со мной в него. Блин. Вот к нему узи. Мне кажется, что мне сакуйте будет, но только если я не буду банда, то баллос. Да, именно цель. Ну, карма, все это баллос. Ухо-хо. Удница. Вот он на миниган. Есть, не победих мы. Да, това реально е последния път. Сега ние пътуваме в някакъв град и не трябва да го унищожим. Мерски биди, се казва градът. Много странно име, но това не ми пътва. Ние тук идваме да го намерим този балас. Така. Така. Аз трябва да намеря тая начин да го убия. Готово, убих! Убих баласа. Ху-ху, най-накрая. Че толкова дълъг път. А сега чао и до нови срещи.